Здравейте, дами и господа, тук е Геми в България. И да, всъщност само видите ли, че съм от Камтазията. Няма да правя нищо в този клип, не искам само да ви предупредя. Ще ще снимам на... Ще покажа на клавия. Ето на тези за нас ще снимам. Вече направих един матч с Чемпионска лига, който е. И съжалявам, че точно Шампионска лига с Реал Мадрид. Просто тествах играта. И съжалявам, че не го снимам в този клип, но матчът завърши 0 на 2 за Реал Мадрид, защото бях също Валенсия. Групата на Шампионската лига, групата H, е Реал Мадрид, Интер, Милан и Валенсия. Да, това за сега ние сме на второ място, Интер са на първо, Милан са на трето, а Валенсия са на четвърто. И да, на FIFA не знам дали ще довърши, защото там има доста клипове да се довършат. Но съм сигурен, че на PES ще бъде първата поредица, която може би ще завърши. Може би първата да не само съм. Не помня дали като знаех, че съм завършил, но май не. Така че ще бъде първата поредица, която ще завърша, да. И да, общо това е само да ви предлагам, че утре ще снимам. И не остава по-слабо. И не ми остава много време да снимам клипа, защото се скарам на там насам и докато още не е почнал много да ни да да се свързвам с това на училище. Да се забравям с малко фото, като имам време, ще снимам и това е. Добре, утре ще се видите новия клип на PES 2012 Шампионска лига Реал Мадрид Интер. Следващия матч. Очаквайте го.